Анджела Фелисиано from Bloomberg London joining us. Анджела Фелисиано се включва от централата на Bloomberg в Лондон, за да ни каже как търгуват европейските пазари. Здравей, Анджела, радвам се да те видя. Здравейте, честит петък от Лондон. Европейските акции намалиха ръста на фона на надеждата, че Съединените щати и Русия ще останат ангажирани в преговорите, за да избегнат военен конфликт в Украина, който, докато трейдерите се готвяха за потенциално волатилна сесия поради изтичането на опции, сток 600 намали по-ранните ръстове и се търгува без промяна. Туристическите енергийните акции водят спадовете, а цената на петрола разшири понижението си. При отделните компании Hermes International бе сред най-големите губещи, след като изтри 4,2%, след като френската компания за луксозни стоки обяви по-ниски приходи от водещата си дивизия за кожени изделия. Телеперформанс скочи със 7%, след като компанията обяви коригирана EBITDA над очакванията на анализаторите и това, което Морган Стенли нарече солиден ръст. Към предстоящото отваряне на Уолл Стрит, американските фьючерси растат на фона на планираните преговори Русия, Съединени щати за Украина, което оправи частично мрачното настроение на инвеститорите заради геополитическия риск. Контрактите на S&P 500 са с 0,5% ръст, а на технологичния NASDAQ 100 също са с ръст. Руският външен министър Сергей Лавров се прие да се срещне с американския държавен секретар Антони Блинкърн за преговори в Европа следващата седмица. Президентът Джон Байден предупреди вчера, че вероятността за нахлуване в Украина все още остава много висока, докато Русия нееднократно отрича да има планове за атака. Американските държавни облигации и долара останаха без промяна, а активите убежища, като златото и йената, се понижиха. При суровините соловия петрол поевтиня, след като трейдерите се разколебаха между потенциалното завръщане на барелите от Иран, ако Техеран успее да сключи ядрена сделка със световните сили, и риска от смущения в руските енергийни доставки. WTI е под $90 за барел. Желая ви приятен уикенд. Ето, Анджела, thank you very much for this information. Анджела Фелисиано от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.